така, междувременно, както ви разказахме вчера под прозорците на властта, се проведе многоброен протест на енергетици, миньори и синдикати. Центърът на София остана блокиран за около 5 часа. Имаше последвали срещи с президента, с министри, с депутати по повод така, бъдещето на комплекса Мини Марица Изток. Протестиращите се срещнаха с различни представители на властите в България. Виктор Минчев, член на управителния съвет на Свободния енергиен пазар, е на пряката ни линия. Здравейте! Здравейте! Чудесно чувам ви. Явор Куюмджиев, енергиен експерт, добре познат на всички вас тук в студиото. Здравейте и на вас, господин Куюмджиев. Благодаря ви, че приехте поканата ни, господа. Отново сте в такъв формат. Любопитното е във вашия формат като представители и експерти, че имате различен прочит и нюанси в своите позиции. Не говорите в един глас. И това може би е хубаво, за да покажем на нашите зрители в крайна сметка какви са всички гледни точки, както е модерно и клиширано да се казва, но е факт. Сега, подкрепяте ли този протест на енергетиците? Не чисто в политически план, а говоря чисто като... резонни ли са аргументите? Приемате ли аргументите им за резонни? Има ли резон в техния протест? Така мен? Да. Мисля, че да. В крайна сметка българските правителства през последните 10 години изтърваха една купчина срокове, за да могат да се удължи живота на централите в Маришкия басейн. От друга страна, правителството на Кирил Петков по неизвестни за мен причини умишлено вкара в плана за възстановяване и устойчивост изисквания да се затварят централите по-рано, за да могат да бъдат усвоени парите. Тук е много важно да се разбере, че българското правителство си сложи правилата. Никой от Брюксел не ги е карал да затварят централите по-рано, доколкото биха могли да работят по-нататък. От друга страна е ясно, че трябва да се затворят въглищните централи, но не трябваше да се прави по този начин толкова скоростно. Трябваше да бъде един плавен преход. Ще ви попитам след малко как точно е вашата визия за това да се осъществи този плавен преход, който всъщност плавен преход като понятие също стана едно голямо клише. Само чуваме за плавен преход, ама съдържание не знам дали има. Господин Минчев, вашия така прочит на мотивите да излязат на улицата и синдикатите, и миньорите, енергетиците и да искат яснота от властта. Сега на първо трябва да признаем, че всеки, който е излязъл на улицата да протестира, не е случайно, че е излязъл. Човек не го прави от удоволствие и желание. Обикновено, както се казва, е опрял ножа до кокала. И в този смисъл миньорите имат право и трябва да им бъде дадено съответното уважение. И те имат право, защото ще ви очуда, съгласен съм с господин Куюмджиев, че българското правителство и българската държава 10 години нищо не направи и продължава да не прави, а само тупа топката за решаване на казуса с Марица Изток. Същевременно, ако мога да направя една малка корекция, националният план за възстановяване и устойчивост не е написан от правителството на Кирил Петков. Първоначалната му версия беше написана от Томислав Дончев и неговия екип и в последствие беше ревизирана основно и изградена и пренаписан от Пеканов, който беше кабинет. Служебен министър, излъчен от служебно правителство на Румен Радев, президента. Нали, в този смисъл правителството сега, което беше, просто се опитваше да изпълнява условията, които бяха заложени от хората преди това. Въпреки това, както виждаме, българската държава, българският парламент се отказа от изпълнението на плана и видяхме вчера последствията от това. Първото е, вече знаеме, че няма да вземеме 1 200 000 за реформиране на производството в Марица Изток и също така, за да се компенсира това, депутатите
гласуваха един допълнителен милиард субсидии за Маришкия басейн под формата на пари за рекултивация. Сега, ясно ли е? Да, прекъсвам ви, извинявайте, само искам леко да фокусираме нещата. Писаха се едни териториални планове. Имаше в рамките на тези 9 месеца на последния редовен кабинет протести. Забравете за териториални планове. Имаше срещи, Денков, Пеевски, всички там наредени, успокоиха напрежението, уж привидно, нищиха се тези териториални планове. Абе, какво е ясно в крайна сметка да кажем за хората? Какво се случва? Не вземам никаква позиция. Опитвам се да разбера, има ли предвидимост и яснота един път за хората, които протестират, втори път и за нашите зрители, за всички нас, кога трябва да си затворим тецовете? Вие сами го казах. Няма предвидимост и няма и да има, защото се бяга от отговорност. Основният проблем е тези териториални планове в момента сега няма да могат да се изпълнят, защото няма да дойде финансиране. Няма да дойдат парите от Европа. Добре, господин Кумджиев. Да. Така е, но в крайна сметка, ако си спомните, тогава протестите бяха завършили с една декларация от 10 точки, една от която беше да бъдат изтеглени плановете за възстановяване устойчивост. Имаше и да такъв не се реализират. Да, така, в крайна сметка те не бяха изтеглени. Обратното бяха изпратени в Брюксел за одобрение. Аз не знам дали сега ще бъдат финансирани или не. И не знам дали бяха свързани с плана за възстановяване устойчивост. Тук колегата е прав, че на практика се отпадна втория транш от този план, от това ПВУ, но не знам дали това е за добре или за зле. Сигурно е, гледна точка на енергийната сигурност на страната е за добро. Защото в крайна сметка, когато вечерно време няма слънце или не духа вятър, ние няма откъде да взимаме ток, освен от АЕЦ-а и от тези тецове. Други въпрос е, че това става за сметка на така наречения регулиран пазар. С едно кратко обяснение. На регулирания пазар КЕВР казва на всички производители, ти ще продаваш на толкова, ти ще продаваш на толкова, ти ще продаваш на толкова. Основният губеж в цялата тази схема е атомната централа, на която и се казва, ти ще даваш примерно 400 мегавата от твоето производство на цена 50 лева, за да може да се изкупува скъпия ток от мариците, примерно на 200 лева, за да могат те да функционират. Така че на практика през този регулиран пазар АЕЦ спонсорира тецовете. И това не може да продължава вечно. Пак казвам, че трябва да се премине към някакси икономически изгоден модел за работа на тези централи, който единственият начин е да бъдат спонсорирани обаче от държавата. Сега, тук се хващам за вашите думи по отношение на това, когато сме в енергийна криза, че само АЕЦ-а и ТЕЦ-овете могат да ни... Не е криза, то си е ежедневие. Могат да ни стабилизират енергийната картина и независимост. Това до някаква степен е аргумента на експертите, които каза, не е задължително да си затваряме ТЕЦ-овете и дават пример точно с този пример, когато ни беше спряна природния газ, ни се спря от Газпром. Сега, обаче, чувам вчера от брифинга, че те не могат да са рентабилни чисто финансово тези тецове. Това... 6 милиона лева имало във фонд за плати, а трябва ли 27 милиона? Това е за мините. За мините, прощавайте, да. Ете, мините, те всъщност са свързани. Ако тецовете не работят, мините няма да работят. Точно така. Мисълта ми е, къде му се вижда края на това нещо? Очевидно, финансово не могат да се самоиздържат. Или греша? Не грешите. Това е... Факт икономически, с тези такси, които плащат за въглероден двуокис, те не могат да продават на свободния пазар при сегашните цени. Когато 22-та година цените бяха много високи, те бяха супер печеливши, но това беше един кратък период от време. Единственият начин, който съществува, за да си задържим енергийната сигурност, вие не сте права до край, то е ежедневие това. В 9 вечерта ток няма от слънце, защото просто няма слънце. Остава само АЕЦ-а, ако има вода и вятър, и тецовете. А най-голямото потребление точно тогава в държавата. И пак казвам, единствения начин е да се сътвори някакъв фонд, който да гарантира приходи на държавната централа, за да може тя да стои като стожер, да подкрепи енергийната система в тези часове. И това е неминуемо ще се случи. Просто трябва да се организира, това имам предвид плавен преход, да се организира така, че да останат някакви мощности, които да работят в вечерно време, да на загуба, да спонсориране. Тоест оптимизиране на мощностите, не на 100%, но да има работещи такива винаги. Да.
И да, мога, и да, да имат възможност да бъдат включени, когато е точно вече на време. Имаме проблем, точно да. Така. Въпреки, че са нерентабилни, въпреки, че са на загуба, да се осигурят държавни пари, за да могат те да функционират. Господин Минчев, звучи ли ви логично това, което казва господин Куюмджиев по отношение на оптимизирането на мощностите? Добре, обаче да останат едни мощности, които да работят постоянно, за да могат да са ни, как да кажа, онзи буфер, на когото да се облегнем, когато имаме проблем. И правят ли го други европейски държави? Защото аз имам някакъв спомен, че Полша, Германия може да греша в държавите, затова няма да съм... Полша, Германия, Чехия точно това правят. Добре, господин Минчев, давам ви думата. Още веднъж ще ви изненадам и ще кажа, че съм съгласен с колегата. Ама по това принцип... направо си ме изненадахте от всякъде. Но, нали, с малко но. Да. И сега ще ви кажа. По принцип той е прав. Нито един вид производство на ток не може да бъде заменен. Те всички имат специфична роля в общия енергиен микс. Със сигурност ТЕЦ-овете като цяло, ролята им е като пикови централи и могат да като участват... Като какви, извинявайте, пикови? Да. Пикови централи, т.е. това, пикови което колегата казва, когато няма друг вид производство, те да уберат... Липсата, т.е. да компенсират, да. Проблема на Маришкия басейн, нали, производството там, не е, че трябва да бъдат затворени. Това е, между другото, една от... упорките на хората, които се опитват да блокират реформата на нашия сектор. Истината е, че Маришките централи няма да бъдат затворени, не трябва да бъдат затворени и няма икономически смисъл, почитам, икономически смисъл да бъдат затворени. Но тяхното производство и начинът, по който те се управляват, трябва да бъде реформирано и оптимизирано. Има вариант, в който те да участват и не случайно казвате, нали, че има и други държави, където примерно Германия, която е най-зелената държава от цяла Европа, с най-много инвестиции в ВЕИ-та, тя си пази нейните лигнитни електроцентрали. Те имат абсолютно същия вид технологии електроцентрали, каквито имаме ние, но тя ги пази за такива суперпикови натоварвания и въобще когато пазара позволява и изисква участването на такива централи, като например, както колегата каза, 22-а година. Същото нещо може и трябва да бъде приложено в България. Колегата е прав, че са ни нужни пари, за да можем да реструктурираме сектора. Тези пари бяха всъщност спазарени като част от плана за възстановяване и устойчивост и това са всъщност териториалните планове. Те не бяха пари за затваряне на ТЕЦ-овете. Те бяха за трансформиране на производството там и начините и процесите на работа. И сега на къде тогава? Добре, и сега на къде, господин Минчев? На финала сме на разговор, за това малко пришпорвам. Нямаме ги тези пари към момента. Има съмнение, че изобщо ще ги получим. Не само, че нямаме, а и се увътрехме с още 1 милиард, извинявайте, с който да тупаме топката още няколко години, за да можем да си осигурим, т.е. за да могат конкретни партии да си осигурят електорална подкрепа след 2 месеца. Ето това е разликата между стратегическото мислене и тактическо сега да решим... Добре, въпросът е какво правим от тук нататък? Откъде намираме тези средства за реконструиране, премоделиране на ситуацията? От тук нататък поне една година нищо не правим, оставяме си стария режим, регулиран пазар, който обясних преди малко. Поне една година, казвате. Еми, така, за такова решение взеха сега следващия парламент. Може да го удължи още. А говорите за либерализирания пазар, да, за битовите потребители, да излезем на свободния пазар, иначе казвам. Няма да излезем. След една година би следвало да излезем. Би следвало, но така казвам, колегата е прав, една година си осигурихме спокойствие за всички. Ще работи стария модел. Но тя бързо ще отлети тази година. Ще отлети, тогава ще може. Въпросът е има ли визия, откъде да се набавят тези средства? Аз не виждам. Не виждате. Това, което е нужно, е най-после да се появим от някъде някакъв политически гръбнак, който да седне, да събере всички хора в енергетиката на една маса и да се опитаме да изградим една обща стратегия. Имаше опити за това нещо, имаше комисия за енергиен преход, имаше всякакви подобни неща, но политическата ни нестабилност, която е факт от много години, е всъщност причината, заради която няма политически гръбнак, който да поеме този процес и някой политически лидер да застане и да каже, хайде най-после да се разбереме.
Защото всеки казва, ами как утре ще спечеля изборите? Няма да стане, няма да си оправим държавата, ако всеки, нали, мисли за утре за изборите. Просто ни трябва решение. Миньорите в момента протестират не защото няма да останат с заплати, а защото няма решение и те не знаят какво ще се случи с тях. Благодаря ви, господин Минчев, за този разговор. Финални думи от вас, господин Куюмджиев, като пак правя оговорката, макар и да се повтарям и в този разговор, и тази тема има своето продължение. Тоест не спираме да я дискутираме. Те първо ще излизат проблеми и въпроси. Със сигурност, за съжаление, наистина няма никаква визия и още по-голямо съжаление от последните 15 години, кой не се упражняваше върху енергетиката на България. То не бяха счетоводители, не бяха моряци. Сега за щастие имаме човек, който е от сектора, но той ще има много малко време. И аз призовавам политиците следващия път наистина да вземат да се обърнат към експертите и да се опитаме да подредим тази каша. Благодаря ви, господа, още веднъж. Виктор Минчев, член на управителния съвет на Свободен енергиен пазар и енергийния експерт Явор Куюмджиев в ефира на Твоя ден. Продължаваме с реклама и с новините, ако не се лъжа. Точно така. Останете с нас и след новините, уважаеми зрители. Има доста теми и политическите разговори предстоят от кулуарите, така че ще бъде интересно.